Драги зрители на телевизия Алфа, следващите минути ще поговорим по една до известна степен изключително сериозна тема. Това, което прозира в две интервюта, които са дадени пред български медии, аз го проличавам като забъркване на България в шпионски скандал. В студиото при мен е полковник Тодор Ников, бивш началник на аналитично направление терор ДС. Добро утро, полковник. Добро утро. За да запознае нашите зрители за това, за което ще говоря, ще направя кратък анонс към нашата тема. Съвсем наскоро журналистът Григор Лилов участваше в сутрешния блок по BTV. В последните секунди на своето гостуване той повдигна един много сериозен въпрос. Темата на гостуването на господин Лилов беше случаят Арабаджиеви, корупция, скандали, преход и така нататък. Една ежедневна тема за българската действителност. Един обаче акцент аз хванах, както и разбира се и мои колеги, съратници, който ми направи впечатление. За да не ви цитирам цялото интервю, само част от него. Бившият японски хотел, сега под името Маринела, беше основно средище на делегациите по време на родното ни европредседателство. В случая цитирам извадката от сайта Off News. Оказва се, че хотелът е бил подслушван от мазето до покрива, при това от небългарска служба. Това каза разследващия журналист Григор Лилов в сутрешния блок на BTV. Искам да подчертая тук, че Григор Лилов не представи никакви доказателства, не спомена нищо повече относно това дали е бил подслушван, от кого е бил подслушван, как е бил подслушван, кога е била монтирана системата, знаели ли са българските служби, не са ли знаели, въобще нищо. С едно изречение господин Лилов беше категоричен, че чужди служби са подслушвали гостите по време на европредседателство, което само по себе си е доста сериозно и тежко обвинение. Малко след това, това нещо, този скандал и думите на Григор Лилов имаха и своето, така да се каже, разбира се, развитие. И в сайта, драги зрители, в Rock News, темата се доразвива. Те излизат със следното заглавие от 12.9.2018 година, това е само преди два дена, скандал. Тук вече чуждите служби са упоменати, некои да, разбира се, ние виждаме дългата ръка на Кремъл. Това са руските служби. Били опаковали хотела на Ветко Арабаджиеви по време на европредседателството ни. Така, руските служби са опаковали хотел Маринела на Ветко Арабаджиеви по време на европредседателството. Това съобщи пред Фрок Нюс експерти по национална сигурност. Тази сутрин разследващия журналист Григор Лил хвърли бомбата, че с чужди служби са били подслушвали гостите на хотела от първия до последния етаж по време на международното събитие. Тези експерти по национална сигурност, които биват представени в медията в Rock News, драги зрители, съответно става въпрос за един експерт. Това е бившият шеф на комисията по десетата, Методи Андреев, драги зрители, предвид опита ми и нещата и темите, с които се занимавам и с гостите, с които разговаряме в нашето студио, полковник Ников, експерт по национална сигурност, да е Методи Андреев, аз много се съмнявам. Но, според него, в момента руските служби са имали най-голям интерес и ресурс, не на последно място, да извършат подобно грандиозно подслушване на гостите по време на европредседателството. Според източниците ни, още преди промените, в София имало два западни хотела, споменават се Балкан, днешния Шератон, японски, който сега се казва Маринела. Разбира се, във втория са отсядали само чужденци, споменава се Папа Йоан Павел, Али Акджа и така нататък. И всички те, разбира се, са подслушвани от руските спецслужби. Интересното и всичко това, което се говори в момента и се разпространява като информация, защото това е скандал, полковник, който може да избухне, и то с много сериозна сила, в момент, в който между България и Русия тече, може би не такова подобряване на отношенията ни, но все пак има подобряване. Има. И то не може да се отрече. И сега излизат подобни публикации и подобно нещо. Вижте, значи първо, за всеки експерт, професионалист е ясно, че подобни мащаби на подслушване дори от страна на българските специални служби, ако решат да подслушат, са почти абсурдни. Няма как да стане това. Това е толкова скъпо мероприятие, че аз не виждам кой е той, който ще го реализира. Камо ли чужда служба да го реализира на българската? Григор Лилов прави следния паралел. Видите ли, че господин Ветко Арабаджиев имал връзки едно време с ДСЕ, впоследствие израства в годините на преходи, на приватизация. Оттам се запазва връзката с руските служби и така нататък.
тази... Не цитирам господин Лилов, да, за да бъда това конкретно. Това хоро вече сме го играли. И го играеме целия преход. Това спрягане на бивши агенти, които сега служат Бог знае на кого. Това не, първо не е сериозно. И второ, когато говориш подобни неща, трябва да дадеш доказателства. Второ, вижте, когато става дума за агентура е едно, когато става дума за СРС-та, там действа не агентура. Там действат кадрови служби. Е, как ще позволиме ние такова хазайничене на чужда служба на българска територия? И то по време на европредседателството. Абсурд! Второ, аз си мисля, че това е едновременно опит да се атакуват подобряващите се отношения с Русия и да се атакува правителството. Защо? Защото се всява съмнение, че ние изобщо нямаме контраразузнаване. Това, че контраразузнаването ни отслабна много сериозно, е верно. Да, не може да си закрием очите, да, за това. Но при всеки болезнен преход, това е нормално, това отслабване. Моите колеги по-стари в публикациите си пишат, че подобно е било положението и 53-та, 57-та до 60-та година. Тоест, всяка рязка политическа промяна води до подобно отслабване. Но в подобен мащаб това е нонсенс. Можем ли да приемем тази теза за истина, която се разказва от господин Лилов и от другият много експерт? Много е странно, че времето на подобен, на подобна атака се разгръща във времеви интервал паралелно с такива атаки в цяла поредица държави. Прощавайте, значи Великобритания възобновява приказките по случая Скрипал, ние обявяваме, че руското разузнаване хазайничи в България като у дома си. Прощайте, това вече заприличва по много показатели на една политико-оперативна параноя. Кой според вас има полза от такъв скандал, ако се разшуми, ако медиите го разпространят, ако той излезе на Запад, ако ще е? Във всеки кой случай, вижте, вижте. Тук, преди да поставим въпроса кой има интерес, може би българската прокуратура трябва да се самосезира, да извика тия господа, които правят подобни изявления, и да установи до каква степен техните приказки отговарят на истината. Защото ние при всеки такъв финансово-имуществен скандал излиза прокурор, заместник, главен прокурор и развива теза за това каква обществена опасност даденото деяние представлява. Прощавайте, това като обществена опасност, ако е истина, компенсира сега, господин всичко. Полковник Ников, вие ще кажете, нарушавате свободата на словото и на господин Андреев, и на Григорий. Не нарушавам никаква свобода, но всеки трябва да носи отговорност за собствените си твърдения. Прощавайте, свобода не значи свободия. Не мога аз да... Защото по същество, ако това не е истина, първо това е клевета. По смисъла на нашия наказателен кодекс. Второ,
прощавайте, защо взаимоотношенията България-Русия могат да бъдат жертва на тая свобода на личността? Откъде на къде? Вие по-рано да поговорим и по другата тема, полковник Николай, а преди минути загадах това, което щях да ви попитам. Всъщност, може ли ми да търсиме връзка между подновяването на случая Скрипал и отново повдигането на напрежението между Великобритания и Руската федерация с опита за създаване на скандал в България? Мисля, че можем. Търси се напрежение защото... с Руската федерация по всеки един от фронтовете. Антируския уклон в политически, в оперативно гледан, не се свежда само до случая Скрипал и до загатнатото от нашите двама експерти. Прощавайте, щатите лансират идеята за нови санкции срещу Русия. Във вчерашния ден Европейския съюз подновиха санкциите срещу Русия. Европейския съюз поднови санкциите. Тоест, антирусизма е трайна тенденция като развитие в политиката на цяла поредица държави, при това не малки държави. И в политиката на Европейския съюз също. Тоест, може да се окаже, че това е брънка от една така наслагваща се верига. Но моята мисъл е следната. Никакви приказки за свобода на словото не могат да компенсират вредата от подобни тези, ако те не са истина. Разбира се, когато говориш нещо, трябва да го докажеш, да покажеш фактите. Именно. Вижте, истината. Човек не може да бъде преследван за истина. Добре, как се прави заключение на такъв сериозен материал, без да имаш доказателство? Вижте, аз също се чуда, кой се осмелява да прави подобни заключения, без да има достатъчно доказателства. Относно случая с Великобритания и темата с развитие Скрипал. И Скрипал, да поговорим и по тази тема. В вчерашния изминал ден Александър Петров и Руслан Боширов дадоха интервю, драги зрители, за една от най-известните световни медии, базирана в Руската федерация. Става въпрос за РТ. Дадоха интервю. Същите тези, които Даунинг Стрийт, Великобритания и Тереза Мей казваха, че са хора с фалшиви паспорти, хора, чието имена може би не са истина, говорили били на руски, ама може би не са говорили на руски. Били хората, които са отровили семейство Скрипал, които пък са ги отровили с новичок, но пък в последствие пък те оживяха. Въобще, наистина тема с развитие, която следим. Вчерашния изминал ден, двамата, които бяха обвинявани от Лондон за покушението, се появиха на бял свят, появиха се в Русия, дадоха интервю. Ние по-рано тази сутрин на няколко пъти изучихме основните акценти от това интервю. Така или иначе, те са били просто туристи, които са минавали оттам. Опасяват се за своя живот, излязоха публично. Как ще коментирате този развой на събитията около случая Скрипал? Великобритания, разбира се, обвинява Русия отново в лъжа, че това са поставени лица, че говорят нагласени приказки. Значи, има два момента, за които така не излизат на преден план, но са вързани с случая Скрипал. Първо, ангажирането на руския президент във Владивосток с тази новополучена, така да се каже, или новоизфабрикувана информация за двамата руски агенти на ГРУ. Когато един държавен глава се ангажира с подобно нещо, Русия явно има
сериозни, много сериозни доказателства за тяхната непричастност към случая с Скрипал. Ама той поти си оказа. Ние ги видяхме една обикновени двама човека. Втория момент. Има още едно развитие на нещата, за което вие не споменахте. Английските експерти са разделени в мнението си за съпричастността на Русия. И един от тези експерти вчера е заявил, че Русия няма нищо общо със случая Скрипал. Трето, самия подход на правителствените среди на Великобритания, когато се анализира стъпка по стъпка, по-скоро навежда на мисълта, че Англия търси почетен изход, почетно отстъпление от случая Скрипал. И това е целта на това нелепо обвинение на двама туристи, че са служители на ГРУ. Русия многократно предлага на Великобритания съвместно разследване. Защо Великобритания не отговаря на това? Няма отговор. Вижте. Разбира се, в международната политика са неизповедими пътищата, господни. Но и там трябва да има някакъв морал. А Тереза Мей в стремежа си да угоди на антируските настроения на част от управляващите в Великобритания, е загубила, по-моему, мярката. Но в един момент се чашата прелива. Или тя вече няколко пъти прелива? Вижте, тя ще продължи да прелива. Защото редица правителства се хванаха на хорото. Вие помните ли колко хора изгониха от дипломатическите представители? Слава Богу, България не се хвана тук. Да, разбира се. И това, този случай с хотел Маринела, вероятно идва и като компенсация за това, че не се хванахме на въдицата да гоним руски дипломати. Да. Което беше добра крачка за България. Разбира се. По темата Скрипал. Ние, колеги, между другото, имаме покритие. Може да ги пуснем двамата от първата новина покритието. Само да ги пуснем, да ги виеме двамата, защото тези две лица бяха обвинявани за служители на ГРУ. Често да ви кажа, гледали сме действия на ГРУ, гледали сме хора. Ето ги двете момчета. Сега наистина здрави, яки момчета са. Не са... Нали, така да е, ама чак пък служители на ГРУ, ето го и интервюто, което вчера те даваха пред ТРТ, нали, някак си не ми приличат, нямат ми вид на служители на ГРУ, на обикновени руски граждани, полковник. Вижте, разбира се, на служители на ГРУ не им е написано на челото. Е, не им е написано на челото, то се личи притеснението на хората в очите им. Сега разбира всеки се, нормален психолог... Има и нещо друго. Принципиално, в специалните служби е възприето да не се посяга на разменен агент. На освободен агент. ГРУ да излезе вън от този регламент негласен, аз не вярвам. Добре, какъв развой очаквате вие на тези събития? До кога ще продължи тази тема Скрипал? Докато Англия не се съгласи на взаимно разследване и не намери изход, който да я удовлетворява, поне да снеме от нея позора за подобни обвинения. А ще видим ли някога Сергей Скрипал и Юлия Скрипал? Един Господ знае. Ами, нали имаше и останали хора, които също са отровени? Вижте, очевидно е, че на територията на Великобритания
действат и собствени техни лаборатории за производство на подобни на новичок продукти. Така че чий новичок е действал, не е ясно. Добре, добре, благодаря и поклонник за това интервю, което ми дадохте. Разбира се, темата оставяме с продължение до следващото ескалиране на скандала под страна на Великобритания. Очакваме да видим какво ще измислят, разбира се, с огромна доза интерес.